Куки. Айде сега, че извикаме ли за да дойде там? Айде, торта! Искате ли пак? Сега всички заедно. Пожелаваш си нещо, Куки, намисляш си. Айде едно желание, Куки. Не те чувам, не те чувам, когато те чувам. Ама по-лекичко, че си заходи и тортата. Ама си дойдете малко, да не ви опъне на гили, 6 път как се прави. Какво нямаш? Хайде да преброим на колко годинки става Кико. 1. Айде, 1, 2, 3, 4. Как да не можа? Аз те видях, че Духна. как да не можа? Яве, Куки. Искаш ли пак? Добре. Айде, сега няма то един път. Пари се, маймуно, няма да пипаш. Тя и тортата вече пари. Чакай! Айде, стига толкова. Браво! Айде, ще пожелавате ли нещо на Куки? Ще ставам да дропси в дупа. Браво! Иличо, ти ще пожелаеш ли нещо на Куки? Аз не искам. Искаш ли да стане? Добре, айде така кажи. Мерси за рождения ден и да имаш много подаръци, да слушаш мама и тата. Браво! Янка, ти ще пожелаеш ли нещо на Куки? Какво? Куки да си жиш и поздрави, да имаш много подаръци, да слушаш мама и тата. Браво! Айде, тъмкай. Тълка? Муа! Айде, Айде, спидам.